Джават Елджемили. Това от себе си има и подкрепата на Уелтън. Елджемили за сега действа индивидуално и стига до наказателното поле. Елджемили може ли да завършва? Отговора е не. Може ли Асен Митков да направи това? Стреля Митков на меса на Наумов. Уелтън силно, но и високо над вратата. Успяха орлетата да отнемат. Кондраков. Медвед. Медвед опитва да продолее. Горища възможност за Пирин и пропуск на Борис Тютюков. Изглежда така, сякаш ще овладее топката, но в крайна сметка това не се случи. Сега добра възможност за Хевър. Октай Хамдиев, дали ще успее да стреля? Прави го Хамдиев, само че Даниел Наумов се намесва. Ето го първия удар по посока на вратата на домакините. Ще ходим до холда, а зад топката с левия крак ще се опита да я центрира в наказателното поле. Ето го и него отправен удар с глава, спасяване на Даниел Наумов. Сериозно разпъркване, има ли кой да прати топката във вратата? Не. Ще ходим до холда, а зад топката с левия крак ще се опита да я центрира в наказателното поле. Ето го и него отправен удар с глава, спасяване на Даниел Наумов. Сериозно разпъркване, има ли кой да прати топката във вратата? Не. Единствено Бетегон на Дагата, всички други футболисти, освен Коло Станев, в наказателното поле. От тази позиция може да се потърси директен удар. Подаването е за Иванио Димитров. Пада на тревата, няма дуспа, въпреки бурните му протести. Минчев, неточен пас, Том ръпно и е пресечен, след това се поведе дълго топката и Мартин Георгиев внимаваше. Галин Иванов. Галин Иванов, хубав фит на Галин Иванов. Наказателното поле, удар на Галин Иванов. Страхотна намеса на Даниел Наумов. Сега именно Роберто Райчев успя да отнеме. Ретан Тумбак и Ролдос комбинираха. Все още Ролдос с топката. Удар с левия крак на Ролдос. И добра намеса на Даниел Наумов. Антонио Вутов остана да лежи на терена, но играта продължава. Белите са на ход. Владимир Николов с центриране. Там Роберто Райчев! И пропуск на сметката на Славия. Както ви споменах преди малко, и неговата голова форма, и не само това, изобщо способността на Тобиас Хайнц да организира играта в червено. Показват защо. Страхотно подаване сега от Тобиас Хайнц към Джонатан Линцет. Чочев успява да изчисти след страничното хвърляне. Хайнц, Линцет и отново Хайнц. Изстрел на Тобиас Хайнц. Превъзходно изпълнение и превъзходно спасяване на Даниел Наумов. Марселино Кареасо. Том ръпно и срещу него. Минава центрирането на Кареасо в наказателното поле след действията. Дюкенс на зон не можа да стреля. Все пак се стига до намеса на Даниел Наумов, след като Тобиас Хайнц застраши противниковата врата. От Емил Виячки, впоследствие овладян от Тобиас Хайнц, технично отиграване от Линцет, който намира Хайнц. Дюкенс на зон в наказателното поле стреля. Дюкенс на зон към близкия ъгъл. Още едно спасяване на Даниел Наумов. Двама в червено пред стената и изобщо очертава се доста трудна задача за Даниел Наумов, напрегнати секунди за вратаря. Изстрел на Тобиас Хайнц, спасяване на Даниел Наумов. Потърси далечния ъгъл в тази ситуация. И пак Васил Панайотов. Сула. Този път може би търси опция, от която сам да завършва Сула и го прави по прекрасен начин. Чудесно е и спасяването обаче на Даниел Наумов. За това точно кой от двамата да играе с топката. След това и Умарбаев прави много сериозна грешка. Бойо с шанс. Добро подаване към Годой. Сам също вратаря Сантьяго Годой. Отлична намеса на Даниел Наумов. При поредната статична ситуация. Симеон Петров, след това какъв изстрел и каква намеса. Можехме да станем свидетели на един от головете на сезона. Макар и с малко късмет и малко борба, топката стана в Даниел Генов. Това е мълчи от Цветанов. Марко Мажуга. Много острота тези двамата могат да донесат отляво. Даниел Генов призван да шутира. Прави го и го прави много добре. Много умело действа Даниел Генов и дори успя да продължи към Стефан Велев. Той веднага обръща играта към Марко Мажуга. Момчил Цветанов е свободен. И получава топката в крайна сметка. Продължава към Мажуга. Той стреля. Даниел Наумов парира. Сега нещо за публиката. Симеон Василев. Ценов допусна топката да му бъде отнета. Спас Георгиев в наказателното поле.
Остро подаване по земя в ръцете на червения страж. Редара Бей продължи за Антуан Барлан. Фауста Степанович в подкрепа на Барлан. Той завършва сам. Точно изпълнение от Антуан Барлан. Намеса от Даниел Наумов и първи корнер за Ботев. Какво е това съперничество, което може би ще гледаме често днес, е от десетката на домакините. Христо Иванов напредва. Добро подаване от българския национал за Джовани. Изстрел на Джовани. Спасяване на Даниел Наумов. Първи точен удар още в третата минута. Тогава тя беше реализирана от Георги Минчев в 111-та минута. Извеждащ пас за Алфа Конте, който може би не е в засада. Георги Минчев очаква пас. Конте стреля. Аут. Нямаше докосване от Даниел Наумов. Минчев. Изстрел на Минчев. Рикошет Фелитон. Топката попада в Алфа Конте. Задържа я Конте. Подава на Джовани. Изстрел на Джовани. Спасяване на Даниел Наумов. Топката остава в игра. Имало е засада на Бабакар Дион. Заради това изпълнява той, а не Джовани. Изпълнението изглежда разочароващо. Все пак Георги Минчев с глава. Дион надскача Зинга, което можем да кажем, че изненада удар, който Наумов спасява. Успя да продолее своят пазител Цунами. Пас към Роналдо. Марин Петков. Позиция, от която Марин Петков обича да стреля отново. Представянето на червените на свой терен. Редно е да отбележим и как се справя Левски, когато гостува. И когато играе извън стадион Георгия Спарухов. След малко за това шанс за Сими Фадига, спасяване на Наумов. И още един шанс, втора града и отново. Тя бе оцелена от Марин Петков. Дистанцията е достатъчно удобна за директен обстрел. А Сими Фадига, Джавател Джимили са за топката. Джимили ще стреля, удар, спасяване на Даниел Наумов. Възможност за Пирин, спасяване на Даниел Наумов. Зад стената Робърт Мазан ще бъде изпълнителя. Удар на Мазан, спасяване на Даниел Наумов. Първата намеса ще разберем след изпълнението на Атанас Кабов. Подаване в наказателното поле, което изглежда опасно. Намеса на Наумов, след това и втора. Георги Николов бе близо до втория си гол в днешния ден. Наумов се справи, нов изстрел на Георги Николов този път. Галин Иванов, Кристиян Стоянов. Напредва през центъра, даже си осигури позиция за удар. Ето го и него. Спасяване на Даниел Наумов.